Днес се връщаме в нашия хотел за животни след около 2 месеца пауза, ако не и повече. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Pets Hotel. Играта, в която притежаваме хотел за животни и трябва да се грижим за тях, да ги къпем, да ги храним и каквото и да било общо взето. Другият вторник в 14:00 започваме стрим, където заедно ще гледаме трейлърът на GTA 6. Най-после потвърдиха датата и нямам търпение. Така че ще бъдем наживо в стрим канала и ще ви очаквам заедно да гледаме и да реагираме на трейлера, а след което ще го и обсъдим. Линк към него ще откриете долу в описанието, а ние днес там ще бъдем наживо заедно с Готио, като ще играем GTA 5, Fortnite и други игри заедно с Готика. Ой, как ми бъгна гласа. Така че ще ви очаквам на стрима, а сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Така, в нашия хотел имаме 4 животни. 2 котенца и 2 кучета. Да вдигнем? Някой ме търси. Нямаме места, съжалявам. Еми лошо, какво да направя? Да видим кое животно от какво се нуждае. Брутус е гладен, като той е алергичен към пилешко и не обича телешко. Чакайте, в коя стая беше? И е в стая номер 3. Добре. Здравей, приятелю. Като те гледам, имаш нужда и от баня, май. Какво си направил, бе, приятел? Не тук. Виж, аз съм ти донесел кокълче да си играеш. Еми, ще ти сложа храна с патешко. Ето така. Идвай да ядеш. И да ти налия малко вода. Опаля. С кана, бре. Тарикат. Банята, ако не се лъжа, ни беше някъде насам. Не. Значи е някъде нагоре. Аха, ето тук. Но нямаме шампуан. Добре, нека поръчаме тогава. О! Вместо телефон да си имам слушалки. Това го искам. Ето ни и шампуан. Като купихме няколко. Да видим останалите животни, кой от какво се нуждае. Опа, вдигаме. Нямаме места, съжалявам. Тази котка изглежда... Окей, има си всичко. Тук тази иска малко да бъде погалена. Ела тук. Стой! Мирно! Идвай на земята веднага. Мале, аз тук що го бъгнах. Тук що бъгнах играта. Не мога да направя нищо, защото котката избяга. Стой, мирно! 3 часа по-късно, оправи се. Добре. По главата чак звездички получи. Вай, колко е щастлива. Хора, галете си котките. И кучетата. Грехота е да имате домашен любимец и да не му обръщате внимание. Какво лаеш, бе, чочко? Този ще си изяде опашката. Знаеш какво? Гледам, имаш доста енергия. Идвай. Айде на разходка. Или знаеш какво? Мога да ти скъпя. Ела. Ще те разходя до вторият етаж. Гледай само да не се хвърлиш, моля ти се. Така. Добро, куче. Айде. С обикновен шампуан. Оп. Чакайте сега. Пускаме водата, да го намокрим. Само да не те отдавя, приятелю. Каква е тази вода на топчета? Майко мила. Добре, целият е мокър, направо лъсна. Сега, малко шампуан. Да наблегнем на главата. Оп. Добре, целият си мазен. Красота. И сега с гъбата. Да те разтъркаме хубаво. А къде са балончетата? Доста интересно. Защо не излизат балончета? Това е фейк, куча, аз ви казвам. Добре, да го измием отново с тези гранули. Опаля. Готово е, и сега да го подсушим. Надявам се козината му да изсъкне, че изглеждаше мокра. Добре, топси. Вече ги нямаш тези петна. Много ми е чудно дали след това кучето ще даде оценка за това как съм се грижил за него. Така, пускам те, чакай да не избягаш. Ела да те погара малко. Че и ти имаш нужда от любов, така. Мале по дупете, пляс! Хепи дог. Така. Готино ли ти е? Много ясно, че ти е готино. Защото си в моя хотел. Лягай да спиш. И стигаме до Жулиет. Олеле, която сме я забравили от света. Тя дори има хот дог. Но няма вода. Милата Жулиет ще умре. Наливаме сканата. Тук ще сложим пилешко, защото преди това е било пилешко. Добре, че от играта ни улесняват. И тя като гледам се търкалява факитата си, защото е доста мръсничка. Звъни ми телефона. Нямам места. Добре, няма ли как да купя? Тоест да разширя малко.
То мога да купувам насам и насам. Ама още стаи как да купя? Нямам никаква представа, но ще го проверя утре. А това куче, още колко дни има тук? Още 4. Добре, няма да го къпя сега. О, Ана, няма храна! Ама кажи си, бе! Имаш. Моля, защо лъжеш? Той има друга котка, Ана. Анче! Съжалявам, че те накарах да чакаш. За нея нямаме никакво инфо тук обаче. Преди какво сме й давали? А, пие много вода и яде всичко. Чудно. Най-обичам животните без претенции. Ето ти малко вода. Да те заредим с гориво. Айде, идвай да ядеш. Всичко друго ти е тип-топ. А така, това да се чува. Ух, шефският лаптоп. Ние всъщност някъде имаме място за заек, костенурка и риби. Добре, аз можех да спра телефоните за тези работи тогава. Е как, мога да си нема работници, защото има и работни места. Нагоре какво имаме? Тераса. О, такова зарязане на ногти. Това е готино, трябва да им изрежа ногтите утре. Аз всъщност къде ще ги поставя тези риби, зайци и каквото и да било? Доста интересно. Ето, имаме обаждане. Нямаме клетка обаче. Еми, спираме всички обаждания. Така, ако тук сложим врата. Ето така. То всъщност по-добре е направо да го махна. Но как? Добре да е, това ще го видя по-натам. Нека направим ето така. И това просто ще бъде една бонус стая. Някаква малка и мизерна. Просто не мога да си позволя повече в момента. Ето така. Опаля. Добре, защо този покрит не си пасва и изглежда толкова зле? Поради тази причина ще наредим ето така. Да е чисто право. Опаля. След което правим стените ето тъй. Не, това не трябваше. Загоре ще го направим ето... Така, айде, за начало нека е така. И за под с ето това. Опаля. Мале стара много яка стаичка. И за тук сега ще вземем аквариум. Който ще бъде поставен в края. Номер 5, 6 и 7. Аз обаче как мога да го мръдна? Защото нещо не ми хареса как го поставих. Мале, толкова шантаво е направено, че да не ви казвам. Това не мога да го поставя по средата. Ох, много кофти. Тогава искам да го премахна. Ето така, за да е симетрично. Оу, това за заека е много много голямо. Ще го поставим ето тук. Мале, той денят ще свърши автоматично след малко, трябва да побързам. Не ми позволява да сложа стена тук. Защо? Добре, знаете ли, може би ще го взема тогава и ще го поставя някъде на вторият етаж. Мале, то няма никъде пространство. Добре, нека свършим деня и да преспим. Към ден 6. Аз малко съм позабравил, защото може би около 2 месеца не бях влизал в играта, но това е друг въпрос. Сега, вече би трябвало да мога да сложа това. Добре, премахвам го. И след това го поставям. Идеално! Сега нямам представа обаче какво е върху тази тук стена. Може би това? Почти е същото. Ще го пребоядисам в бъдеще. След което, нека се качим тук и да вземем това. Доста гадно са направили, че не мога директно да кликна върху предмета и да тръгна да го местя. Добре де, не ми позволи да си отворя вратата с предмета. Много яко. А защо се затвори? Каква е тази магическа врата? Добре, а сега как да го върна там? Аха, ние го бъгнахме. Много яко. Махнахме стълбите без да искаме. Ако не съм аз да бъгна играта. Какво се случи сега? Трябва да купя най-евтините стълби. Така. Защо не се събраха? Добре, мога ли да знам какво не е наред с тази игра? Защо стълбите не се събират? Какви стълби бяха преди и се събираха? То с никакви не става. What? Поне мога ли да си взема клетката за заека? Така, влез тук, моля ти се. Влез, че заради тебе станаха толкова проблеми. Добре, чудно. Вътре си е. Сега, това трябва да бъде премахнато. И да бъде сложено тук. И да се надявам, че ще мога да възстановя стълбите. Не, те просто не влизат. Аз не мога да разбера защо тук не искат да влязат. Добре, аз в такъв случай трябва да измисля нещо и... Мозъкът ми, освен да направи външен вход за вторият етаж, друго не успява да измисли. И това значи да продам всичките тези неща, което ще отвори още пространство, което е добре. И това да го заградим напълно. С това мое решение сега мога да използвам тази стайчка по един доста добър начин.
Но да, бъгнахме хотела тотално. Нека видим от какво се нуждаят милите животни. Оу. Добре, просто започвам да влизам във всяка стая по-отделно. Тук имаме буклук, козина. Ау. И то доста при това. А, защо е засмърдяло? Защо не си ява, бе, котко? Трябва да си нема и работници, между другото. А вие знаете ли, че най-вероятно това нещо е бъгвало цялата работа? Добре, да ти налеем вода. Слагаме ти малко ядене. Къде си? Ела да те погаля и да си ходя. Стой сега. А така, звездичките отново. Хепи котенце. Ама аз искам така някой да ме чешка. Добре, че поне не си за къпане. Защото щях много да се забавя. Идваме към другата котка. На нея само ще изложим храна и вода. Рибките и другите работи не би трябвало да ме занимават чак толкова. Стига бе, брат! Тепнали те изведох уж, какво правиш там? Кокала си таковаш. Вие какво е направил, той не бива да се изходи в тази купичка. Трябва да ми плащат повече. Брутус, ти какво наядеше? Да, пилешко. Наливаме ти и вода и се махаме от теб. Разбрали ме? Добре, няма да се махнем от теб. Айде ще те погалим, защото искаш. Добро кученце, добро кученце. Мале, какви мустаци имаш само. Въй, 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 въй. Като дядо си станал, брато. Или като сом. Като гледам, ти ще си най-доволното животно от всички. Ай, това кога засмърдя? Допреди малко беше чисто ново. Тук се случват някакви магии. Оле, този не едно, ами две акита е направил. Приятел, какво си ял? Ей, сега ще го опаковам и ще ти го дам като коледен подарък. Ама ти целия си се направил, да не казвам какво. Патешко и телешко наядеш. Айде, слагаме ти малко ядене. Вода би трябвало да имаш, затова само ще почистим. Той изчезна и водата след като я почистих. Най-вероятно гъбата я е абсорбирала. Те трябва и да те изкъпем, но преди това ще отидем и ще си пуснем обявите за заек и за рибки. Айде, трябва да седна на централния лаптоп. Пускаме за заек и за рибки. А така, чакаме първите обаждания. За жалост това нещо не мога да го преместя, не знам защо. Мале, хората ако видят в какво държа милите животни, ще се отчаят от мен. Ела сега малко да те погаля. Малък мопс, който ако стане малко по-мръсен, ще заприлича на зебра. Денят преди да те върна на собственика ти, ще се погрижа много добре за тебе, повярвай ми. Ох, колко обичаш да те гадат по гърба, обаче колко си хепи, а така. Браво, браво. Получих ачивмент. Никой обаче не звъни за рибки и други работи. Нанчето й остава 2 дни тук. Тя не е хепи, добре. Ела да ти дам бисквитка, какво ще кажеш? Ам? Мале, аз направо я вкарах в главата. Вече не си ли по-хепи? Ела да те почешкам отдолу. Стой. Гъди, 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 гъди. Ай, стигате толкова глезотики. Смрад, смрад. Айде, чао. И тъй като никой не звъни, ще взема да изкъпя Джулиет. Айде, идвай. Аз хванах пода. Добре. Джулиет, държа те на невидима каишка. Тичай. Тичай, моето патенце, давай. Нищо, че си куче. Оп, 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 оп. Мале, как хубаво ме следваш. Браво, бе. Добро куче. Идвай тука. Айде на банята! Мале, като те гледам ми става лошо, колко си мръсна. Тази вода е много бъгава. И шампуана е като цяло къпането. Надявам се да бъде оправено. Сега, искам да има балончета. Няма балончета. Но вижте, петната поне изчезнаха. Вижда се, че е малко насапунисана, ама толкова. Добре. Време е и да те подсушим. Останаме, защо не звънят клиентите? Много странно. Те май след като им отказах няколко пъти и... вече не искат при мен. Айде, пускам те на свобода. Оставил съм да могат да ми звънят. Опа, ето го обаждането. Ало? О, рибка. Обича да си играе. Как си играе с рибка? Яде много. Страх е от цветкавици. И добре. Еми, айде, докарай я. А на мен какви са ми цените за рибите, между другото? 80 кинта. Трябва да се вдигна малко цените. Знаете ли какво? Ще пуснем обява, че си търсим човек, който да се грижи за животните. Ето така, за 5 дни нека я пуснем тази обява. И е време да преминаваме към следващия ден. 7. Добре, всичко изглежда невероятно. Спирам обявата. Минус 335 кинта съм. Заек, да. Давай го направо, че пари няма. А, тази е дошла да се пробва за работата. Мале, добър ден, да ти видим CV-то.
Така, 200 на ден. Айде, започваш работа. Грижи се за тях, робот мръсен. И си затвари вратите след себе си. Така, добър ден. Да те регистрирам. Fish Dodge. Fish Dodge. А, ето така. Риба, 5 дни. Добре, ето те. Боц, това е. Готово. Айде да те взема. Чао! Рибке, нали знаеш, че отиваш за храна на... Ана! Тук. Поставяме те вътре. Ще си била бая голяма риба обаче. Майко мила. Айде си поиграем с тебе, да видя как. А, какво? Как? Как си играе това? Разбрах. Трябва да доджвам балончетата. Мали как да си поставя някакъв рекорд? По доджване на балончета. Реално аз играя ролята на рибата. Бре. Добре, айде. Ще се спукам. Стига толкова. Не играли сте, рибки. А зайка? Не би ли трябвало и той да дойде днес? Я да видя тази как се грижи за животните. Е, че всичко е доста хепи. Да, защото не се грижа аз. Аха, доста хепи друг път. Тази ни е налява вода. Ей, сега ще уволня. Къде си? Добре, аз за какво я наех тази? Не, я няма дори. О, нямам представа защо я няма. А, тази иска рибка, добре. За 4 дни, давай я. Ще я пребия. Има малко храна. Въй ще затъра в сметки и ще фалирам. Ана си тръгва утре. Тя заслужава да бъде почесана под брадичката. Знаеш ли какво? И въпреки, че нямам пари. Не мога да ти купя бисквитка, Ана. Съжалявам много. Добре, че поне водата ни е без пари. Не мога да ви наливам. Защото ако свърши храната, ще умрете от глад. Ела да те почешам. Така, къде най-много обичаш? Ето тук, нали? Нали? А? Как познах? Добре. Млъкни бе, Гошо! Отивай да пиеш вода. О, той е направил пупу и сигурно се е стреснал. Аз ви казвам, Брутус ще бъде най-щастливото куче. То просто е щастливо от само себе си, не знам как. Може би защото има играчка ли? И си играе с нея? Къде обичаш да те чешат бе, приятел? О, малко си тръгнал да покафеняваш. Оу. Жулият и нейният ход до хол. Това нещо е фанало бълхи. Имаш храна? А, нямаш храна. Виж сега, аз съм гладен, но съм тук за да се грижа за теб. Така че няма да се оплакваш, че си гладна. Ох, какво наядеше? Трябва да ядеш пилешко. Добре. С тези претенции... До никъде няма да стигнете, животни. Разбрахте ли? Трябва да сте без претенции. И така. Рибката гладна е. Ние нямаме храна за риби. Нямам пари. Чакайте, аз мисля, че съм направил резервация за зайка. Добре, знаете ли какво? Еми... Не, исках да продам килима, то премахна пода. Ще продадем декорациите, за да изкараме някой лев. А, ето така, добре, вече съм с 200 кинта. Добре, тук защо не ми дава да го поставя това нещо? Добре, де, моя грешка, оправихме го. Изкарчих малко излишни пари. Така, готово. Купих храна за всички. Само няма да се притеснявате. Това е най-добрият хотел. Ето, хапвай. Оп. И сега ти слагам люто. Да носа не надешото и. Ако не, живи и здрави. Еми хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Въпреки, че малко съм позабравил играта. Следващият път ще се справя по-добре. И обещавам този път да не я спирам. Не знам защо така се получи. Така, ако искате да гледате възможно най-скоро следващият епизод, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!